Може да даме на птицата месо такова и да, да го готвим после. Супер яко. Мекса. Дай някакъв филър. Не си струват боровинките така 4 наведнъж да правиш. Ами да, ма ще се разманят. Ами ще намерим чай, че така се почва. Мога не. Нямам филър, имам едно яйце, ако скаш може да не го сложим. Ще сложа джърки. Абе, не бе джъркито го яш, той е хубаво направо. Е. Вече да това да покъсна. Е, хубава храна, не е нужда да готвам. Ами добре, дай яйцето, тогава ще направя останалите боровинки с яйце. А, така, ето. И после заминаваме на пътешествие. Да направя един тел-тел харта. Или не, ако, ако ми се наложи тогава. Ето така ще оставя да има един... Да, той е в мене. Тя, ама ние ще сложим капана, ето тук, където да постане паяц, като съвърно може да има някой. Кой се хиликът ненормален? Аз ще върти рамката тук. Паяк е, лая, лес тук. Лес тук. Добре. Айде да потеглям, готова ли си? Аз съм един мейдбол с мене и живота ме, храната ме е пълна. Я чакай само един момент. Ей, пак се фул такова джам на пе. Ти 4 боровинки ли сложи? Не знам какво направиш ли сега. Добре. Яйцето сложи, ама не стана пак. Добре, ай нагоре, тук има къде точно да отидем. Окей. Динг, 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 динг. Скоро ще дойде зимата, мисля. Да вземем дрехи да си направим такова. Къде обикаляш сега? Еми имаш и семки, бе. Имаш семки? Семките са нещо много важно. И почва нашето епично пътешествие. Ето гдя са. В лошо ли ще някъде на интересно място съм ти лопата, взели с тебе? Не, ама ще се направя сега нагоре. Добре, ако не се наложи лопата. И тук може да събираме цветенцата, че тук има много цветенца. Трябва ми клин татуи. Ми туих си дай по пътя шори, ми ще наберем. Дай първо надолу да видим, какво има. Видим първо надолу какво има. Не има. Трасета, трасета. Оп, има гроб, може да го разкопаеш. Трябва да се взема в искам да прибира прасето. Гръби прасето, то ще е допълняйте тук. Добре. Не си ли събра материалите за опапка? Не, не, още малко флинт ти трябва. Флинт ли ти трябва? Аз съм флинтела. Аз мисля, че твик се търсиш. Ей, твик си флинт търся. Готовно събрах, събрах. Ами, кой ще падне от гроба. Тая вечер няма да се връщам в вас. Дай тук гроба. Да, виждам го къде не. Ако искаш може да ме дадеш, аз да разкопавам. Ти си саните тук, нали си по-зле принцип. Уу, какво е това? Това е Blue Gem. О, супер. Джемовица е много важна. Справим после магически оръжия. Тие магическите оръжия какво правят? Ми сигурно се замразяват, подпалват, най-различни интересни неща правят. Айде тук нагоре да тръгнем. Добре, дай е така. Виж пътя как нагоре продължава там, дето се телепортирахме. Ще видим нагоре какво има. Може да намерим мрамор малко, тогава ще направя много яка броня или на тебе ще направим много яка броня. О, гроб още има тук. Извам да го купая. Аз събирам гъбите. Ще ми трябва храна. Има някакви странни дървета, ама е страх да ги... О, дух, че излезе. Само нападна. Лите, може да набиеш духа, честно казвам. Набихме го, набихме. Излезе ли нещо от гроба или не? Не, не, само духа беше. Ай, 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 ай. Поймата? А, не, Red Motion. Мислех, че такова нещо е... че е следа на такива, дето мое да... дето ти казах един слон да намерим голям. А, А, виж, виж кой има така. Okay. На тоз, ако му даваш неща,
И ти дава злато. А те са обелиски, дали не мога да ги чупя? Не знам. Това е прасето кинг. Да бе, минали имахме там. Оу, колко много претенция, това е да си ги убера. Много супер, да не дигне сените. Моето е на максимум. Махна ли купа гробовето малко? Събирай там. Цветенца. Аз си задах моите, защото много хорто. Ако ти ще ги дам, ако няма живот. Не, аз съм на 104, ама е добре. Търсим сега някакви яки места да съберем някакви готини неща. Добре го описах. Нали? Мисля, че чудесно го описах даже. Хищно ти е беден речника, честно. Тук що ми казаха, че трябва да се сготви яйцето с чупи и да се сготви с месо и с два филъра и става най-хубавата храна. А между другото, аз ще бера тия Dark Flower, от тях се прави фюела. То хубаво, ама на мен ми пада сенито. Аз ще го... Уф, най-вай-вай-вай. Тота ли нормал, че ли? Вай-вай-вай-вай. Да, да, знам, аз намерих едно такова и съхнало. В предната игра обаче, тая също магонеше едно. Ама, това е как мога да го струша? Ти струши ли го? Не, аз тогава не го обих, то ма нападна само. А това е изгоряло някакво. А, изгорялото? Изгорялото съм правила май го взех нещо, не помня с какво. Ага, да, ето си копам. Коп, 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 коп. Ага. У, дари от тези сега ти логове. Living Clock. Знаеш кога е тук да си направим и кампче за тая вечер? Имаш ли шума случайно? А не, трябва ми дърва само. Нямам. Аз имам... Имам... Ще направя огън. И ще съберем тук дърва цял вечер, ще... Аз имам факла, ако не ставим... Не, не, аз така ще засея сега това. Шарките направо ги слайда горят. А пък ще да съберем малко дървета, тук че много зле работата с горилото. 97 човека нагледа. Супер! Добър вечер на всички! И на здраве! Ох, трябваше и аз да се взема, ама... Не ми се слизаше додолу за тоник. Какво? Как си с храната? Имам един мейтболс и доста джем. И да. Ясно, добре, мога да се кажа. Това не ми трябва. Много е сточено. Така. Ще съберем още малко дървца, да си имаме. Защото то дървата трябва да супер много. Не може да си направим ограда от дърва, между другото. А, ние ако може, дай да отсечем там колкото трябва и направим нещо. И тази вечер може да отсечем, то сега идва вечерта да тъща. Шишарките ги слагай за гориво. Домът за другото скоро ще стане пълнолуние. За... Какво ли ще стане на пълнолуние? Не да знам, може някой върколак да дойде. Тя достатъчно нагоняха, мисля вече. Това не бяха... Мисля, че доста добре се представяме. 13-ти ден. А още никой не е умрял. Или аз ме умрях един път? Не, не умрях. Никой не е умрял, нали? Мием с чупобравата почти. Да си направиш? Не, аз ще си направя. Мисля, че мога да чуп се. Аз съм още едно. О, всеки момент става ден и продължаваме нашия адвенчър да търсим маники. Аз съм малко зле с храната, ама... Не е толкова лошо. На максимум е. Ма нямам друга храна просто. Аз имам един бейбол. Аз сега ги взах последните, ама имам гъби. И сега ще ги сготвя. И да продължаваме по пътечката. Викам. Окей. Okay. Само да ги сготвя да имам храна, ако се наложи. Тинг, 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 тинг. Но яка игричка обаче. И интересно, в смисъл някаква така забавна. Мен Майнкрафт няма такива крак толкова да играя, ама... Надежда ли не чуват в стрима? Не го е казвам, приятели, не го е казвам. Да играя Майнкрафт. Моля? Ще отказах, че не мога кефи да играя Майнкрафт. Да. Ау, ужас. Ще има линч.
Ма аз не мога да го управлявам човечето и не мога да направя нищо като хората. Е, ще свикнеш. О, камъни. Аз нямам място къде да ги сложа. Аз имам. Ама, номера че не са ни важни. Търсим интересни работи. Това не са интересни работи. Ще дефинира интересни нещо. Ага. Червената гъба като ядеш изпечена, ти дига живота, ама ти намаля сените. Ами да ти я дам на тебе тогава. Той може ти взе да падна 160. Да ти дам ли петал? Не, не, добре съм. То трябва да ги пиквам от земята, че да ми дига сените. Тук май нагоре няма да има нищо, ама дай да разгледам все пак. Но като ги ядеш тия петал, също ти дига, бе. Дига живота. Не дига сените. Мисля, че и сените. Не е по едно живот, да. 100% съм сигурен. Жаби. Мисля, че ще взема хръчето. Ела, жабо, проклета! Чак! Мри! Много ли си велик, като се биеш с жабите? Бия се с жабите! Жабо! Крачката им не успях да взема. А тук е пълно с прасета, бе! Да, тук има много много грудки. Те шарки само ги носят мене и аз не знам за какво. Върнай ги, аз вече нещо не мога да се бърт по мене. Ало, вълци! Бягай! Бягай! При прасетата! Тук има прасе, сби са прасе, а така. О, ще дам на прасето. Фуй, много са! Не. Бягай към кампа, към кампа на това бягай. Те го налазиха. А, добре, тук е супер. Прасетото са бият с паяците и то. Бягай! На колко живота си? Не, бягай на корена, долу бягай. Давай смеята. На колко живот си? Ами на достатъчно, в смисъл мен не мога да хапа човек толкова. Ами давай да те удрят повече, че... Давай по пътеката, че там бягаме бързо по ние. Съки, нигас! Добре, аз викам от тук надясно да потегнем се. Добре, защо пак дойдоха вълци? Идвай, да бягай. Виждам. Не, знаеш кога забави са, че да не мога фанат мене. Тоест, вой много са три са. Еми бягай, бе. Тук мисля, че пак имаш прасета някъде наблизо, ще... Аз викам да се връщам към базата, да оставим докато с които събрахме. И да отидем на другия wormhole. Или тук просто да продължим... Ето, този дойдохме. А не, тук има друг wormhole. Искаш да скочим в него? Да, идват! Скача бързо! Фиу, сакит! Измъкнахме им са по най-подлия начин. Добре, къде сме сега? А ние не сме много далеч от тебе. А, не хубаво място между другото. Тук може да съберем малко злато. Е, те с големите пускат злато. О, аз за кирка нямам твикс. Нямаш твикс, ли? Ще направя. Съедини ги те с заедно ли са? Ма не ги ящи така? Не бе, ядахме и болса. Добре. Не се освободиш място, да? Да, дай ми малко твикс, бе. Да, злато. Не, знаеш кога, давай да търсим нагоре мани. Добре. А, виж, ето следа. Айде. Ще се видите ли нещо? Да. На къде е пътечката? Нагоре, на стъпката. Давай ми газ нагоре. Приготви се оръжието между другото. Ето е другата стъпка. Пак е нагоре. Ама ти имаш ли достатъчно животче да ходим да се бием? О, аз съм фул, бе. Ще се бием с лошите. Ох, това ми намали много сенсор, това съм зле. Стъпка друга, виждаш някъде? Не. Общо дете на два скрина разстояние трябваше да бъде, да? Аз стъпки не виждам. И аз трябва да... Това се връща надолу, да сигурно сме изтървали. Има стъпка, намериха. Намери ли? Идвам. Май трябваше да изчакаме да стане ден тога. Или може пак да го намерим къде. Значи, по диагонал малко е така. Ох, се стреснах. Къде е другата стъпка? Нали нагоре показаха? Да, ама те тук са нещо много наряд. Ей, моя стъпка сега.
Добре, трябва да се направим тук. А, ето стъпката. А, надолу. Добре, бе. А, може да направиш, ако искаш, факличка. А, следващата стъпка. Продължаваме надолу. Преди да стана вечер, че стане ли вечер, не може да намерим стъпка за никога. А, тук има стъпка. Да. А, надолу. Още малко е до вечер. Бързо, бързо, бягай, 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 бягай. Стъпка. Надолу. Добре, защо така на такова... О, сломб. При сломпа минаваме. Но не се спирай. Чакай, не виждам. Надолу. Надолу в ляво лекичко. Арбе, къде е то? Колко много стъпки открих? О, по-ща една. Това е обикалял от кръг и дел, не знам по-ща. Не виждам на къде. Ай, тук трябва да е. Нагоре в ляло. А, ето е другата стъпка. Бъй, всеки момент ще стане вечер. Добре, аз нямам факла повече. Не мога да направя. Не можеш да направиш? Не, йога не мога. О, ето го! Добре, ай, ще ви опърваме нещо. Идве тук, да. Ще направя огън. Ай, какво е яко. Кой ще го правим ти сега? Да, я знам, ай да го убием. Чакай, чакай. Приятели, смисли ли, че трябва да го убием този слон? Дали ще може да го убием? Аз мисля, че точно да убия по-скоро. Чай, те ще кажат хората в стрима. С спир, дали ще може да го убием двамата? Опа! Вей, виж коя тази ръка! Отиди до ръката, ще ни затворят огъня! Отиди до ръката, ще ни спре огъня! Вей, а защо няма музика? Защото не видя ли те с ръцете ти идваха? Я ги ама от тях и беше музиката. Да. Може да го убият, като спи. Искаш ли? Ма вземе да избяга в тъмното, не мога да стигнем. Искаш поне в светлото да бяга. А-а-а. Аз предполагам, че точно нападне по-скоро. Не, той е добричко, ама ще го прибием, защото хвърля много месо и... трябва да го изядем, разбираш. Да, добричко, ама ще го прибием. Направо ще го изядем, ай сега става вечер. Тери ден. Ай. Значи, аз отясно ще го заклещя. Бяга! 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 Израса! Израса! Това е добър знак. Бой! Бой, бой, бой! Томай не се бие, то само бяга. Дай да го ударя. Ето го. Стига бяга, бе. Защо е толкова бързо това нещо? Трябва да го заклещим някъде. Ето го. Аз спря се за секунда и пак продължа. А, бусна се в... Стой! Ай, бе! Ей, но успя да го даря с фън и може с... трябва да му штракаш отгоре. Да, видях, че не става с фън. Аз автоматично се тичам след него. Оп, оп, оп. Добре, защо не мога да го стигнем? Не знам. Някой в стрима бързо да каже как да го стигнем. Как да го фаним? Стичаш след мене? Да, да, ама аз мисля, че ти си аз и малко съм. Вой, тук има гробища. За да дойда до купай ли? Ако искаш копай, аз ще гоня слона. От слон. Да, изкопай ги, ако искаш няколко. Бъй, сраса, сраса. О, такова. Добре, защо не мога фана. Тъп, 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 прасе. Тъп, слон, тъп, коси, не знам, коси. Ааа. О, биса, биса, биса. На. Фанах ли тая говедо? Ей, сега те заклещих, свиня мръсна долна. Умри. Ще го прибия май, не ми взема почти никакъв демидж. Или може би са... Ааа, уби го! Уби го! Супер! Какво да махна? Ще махна двете шума. И 8 месо имаме, охооо. Готови сме за зимата, миличко. Yeah. 5 месо само, ама пак е нещо. 5 месо и фърли едно голямо тако с някаква специална броня. Трънк. Той може да се едем, а знам, че се прави от него броня за зимата, тъй че ще го запазим. Много неща за купаене. Как си с живота? Аз за живота съм много зле. С това е лада такова, да събереш някакви работи. С храната съм зле. Къде си я? Тук съм, ела. Злато. Зби златото, ти имаш място. Няма място, събирай. Яйца, ма къде го сложа? Ма аз нямам място. Това беше джем ли някъде? Да.
Можем джем. Как са сайнтето? Да не поводиш са? Няма точка да е. Да не ми поводиш тука. Кой е? Дай ми някаква храна, ако може. Имам само джем. Едното. Не знам, нати другото. Да, ако искаш аз да копам, моето санти е 91, твоето колко е? Моето падна на... моето е 121. Бе, аз виждам вече сянки. Ами аз ще си копам тогава. Да, и аз имам яйце, дай ми. Не. Трябва отидем да ги дадем тия на това. Не! Трябва да... не, това е друго, бе. Те се дават на... тост на Кинга за злато, между другото. Някои от тия неща. Дух. Някой да каже, ако някои от тези неща са важни, да не ги даваме. От дух чу дух. Айде да съм малко да се върнем базата си към аз. Защото... Ай, добре, на къде е базата? Не може да минем от тук, знаеш? По пътя само. Добре, аз ще тъкам тук. Тък, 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 тък. Аз си по-худа направих. Ако ще ти дам по-худа, ще ти дам по-худа. Марбо! О, горе има такъв, внимавай! Да, виждам го. Чупя! Фак! Кота би? Епа, лузото. Коня ли таби е? Да. Добре, държи го там на страна, докато аз събра тук Марбала. И са махаме. Коня ли махаме? Ай, два коня! На мен много се да ми се размахва картината. Що, да не поводяваш нещо? Не падна ми се един тип на 90 някъде. Добре, мен 91 халюцинираш, а? Не. Давай да се махаме тук. Давай само надолу по пътя. Аз взех достатъчно Марбел да нахвай. Фей, виж колко гъби е! Добре. Хухухуху. Няма място. На кой да ги сложа на място? Много е надо. Давай, изкопай ги всичките с лопатата, аз ще таковам, ще ги събера, защото две фърля. И ще... Това е супер много филър храна. Давай с лопатата. Аз ще направя огън, че тук. О, не мога да направя огън. Нищо не мога да направя. Какво ти трябва? Огън, никакъв не мога да направя. Ясно. Шумрем? Имам дърва, нямам шума. И аз нямам шума. Е, горе шума. Имам време. Омага, бързо! Една шума. Колко още трябва? Още две шуми. Абе, аз нямам никаква. Аз тия да ще умрем. Баш сега. Ай, тук надолу тече. Моля? Намерих малко шума. Колко шума? Ама не можах да стигна, защото тръгнах след тебе. Намери ли някакво? Слизай с мен, аз се виждам, имаме време. Е, тук надолу супер много шума. Ще се спасим, има време. Ето шума. Събирай. Аз някъде да я сложа. Мога да направя факла. Добре, още една шума и ще направя огън. Добре. Къде да го направим кампа? Тъма време, аз трябва да се вземе надолу. Това морко по-лошо ги взем. Много. Това беше хектик. Ние почти стигнахме до тия до базата. На всеки момент ще става вечер, тъй че... Направи факла. Ето, с факла ли да бе? Хубава е, с факла ще се поверем до... до дома си. Айде, гоу! Скоро ще идва зимата обаче, усещам глас. Добре, трябва да си направим някакви работи за зимата, значи. Еми май да. Аз имам едно нещо, може да се направи топ от него. Чай сега да не го бъркам. Ако време, ще да се правя, ти взех от гърбовете. Дай. Ще направим съндъки, ще ги съберем вътре. Ето тук не базата точно. Тук в ляло следа, ма. Пак това трябва нещо. Хом. Бей, птичката, виж как спи. Окей, идва пак. Какво идва? Музичката е от пасъка. Така, знаеш какво трябва да се направим още съндъци, защото няма да стане този начин. Два борда имам. Така.
Съндъка иска три... Имаш ли дърва? Да. Ями ги, дай. Значи имам още 20. Даде едно, вече. Даде, имам 20 още. Ето съндък. Служи, може да сложи в него нещата, които не да... Ууу, дом. Ден. Ця. Добре, дръпни се от там. Само да остане неща и аз. Аз съм зле с сенетата обаче. Уу, колко много боровинки. Тая експедиция беше яка, между другото. Яко дам на... Ще... Монстър мит само, значи. Да ти кажа, какво работа съм брах? Какво е? Стой ги вътре, аз ще ги разгледам. Добре. Ще дам на това така. Сега ще пробваме тази рецепта с щупеното яйце и с... Ти може да събереш тук рекотата. Как да го щупя яйцето, приятели? Много яко вика, че щупете яйцето, ама как да го щупя? Не бе, ой... Не бе, не с лопатката ми, миличко. Забелязах, че добре да ги такова, макар е. Кой ми беше писал, бе? Как да го щупя яйцето? А, яйце е месо, може би. Чай, ще видя аз. Ще видя таман, докато тук се събираш работата. Ау, пуйката изнаде един ясно. Знаеш какво? Тази пуйка може да убие ми. Ако... не, не, трябва да оставиш бърбърбърбърбърбър, бър, бър, как е кон с това. Разарената перверка гони пуйката с лопатата. С брадвата я гони, какво служи, да дай, да, с брадвата. Служи на земята бери, берис и като дойде да ги яде, може да я удариш да убиеш. Тук ще ги сложи. Така. Чай да пробваме сега, бе. Чакай ми сега, как се прави най-хубавата храна? Ек дом стар. Така. Най-хубавата храна. Така, каквото е месо да дадеш, да, яйце така. От яйцето... А, от яйцето може да го изпечеш. Мият ли се тук как се действа и играе на компютъра, разбираш ли? Моля? Не, Абе, не знам. Ама слагам тук едно яйце и едно месо и едно пощане. Аз имам 31. Какво имаш? Аз ще се трябва за хилинг след. Може да се направи. Ще съм много. Yeah.